Специализираният национален форум за животновъдство, който се проведе в края на месец януари в Сливен, събра животновъди от цялата страна, които дискутираха както актуалните проблеми, така и възможностите пред секторът да се развива по устойчиви бизнес модели, по-малко зависими от колебанията в цените на млякото и месото. Една от целите на животновъдния форум днес е именно това българските животновъди да получат нови знания в това как да оптимизират производствените процеси във фермата, което да доведе до по-малка зависимост от колебанията в цените на изкупната продукция, на млякото, на месото. Също така как да подобрят чисто търговските възможности, които имат чрез оптимизиране на различни процеси и инициативи, включително на маркетинга, на своето производство и продукция, която изкарват. От своя страна, господин Пламен Даскалов, управител на фирма HL Topmix, основен партньор на събитието, подчерта, че за тях като съвременна и социално отговорна компания е от изключителна важност да подкрепят напредъка на животновъдния сектор. Тези трудни времена, знаете, че е трудно да фермерът да влияе на икономическата среда, на пазарните цени на животинската продукция. Трудно е да влияе върху селскостопанските политики. Това, което обаче е възможно и той успешно може да направи, това е да оптимизира работата в своето стопанство, да направи, да приложи едни добри практики и крайна сметка да направи един печеливш бизнес модел от своето стопанство. Дали това е възможно? Така доста хора биха си задали този въпрос. Ние смятаме категорично, че това е възможно. Ние сме една българо-германска компания, която така вече години наред черпи опит от своите германски партньори. Това, което ние виждаме, че с едни успешни и добри практики може наистина да бъде достигнато това рентабилен бизнес и в едно българско стопанство. На форума бяха поканени водещи експерти от страната и чужбина, които споделиха своите знания, опит и очаквания за развитието на животновъдството след края на новия програмен период, който ще приключи през 2020 година. В тази насока един от най-важните и устойчиви модели, дискутирани по време на форума, бе именно прилагането на иновациите, които се оказаха не абстрактно понятие, а средство за устойчиво развитие на бизнеса. Какво са иновациите? За съжаление, някои хора, които са във властта, казват, това просто е една красива дума. Ами не е красива дума просто, защото във всички други държави, особено старите членки, иновацията действа с пълна сила. Иновациите може да видите под няколко форми, но аз ще кажа, вие от какво не знаете да се възползвате. Първо трябва да идентифицираме проблема. Не просто да правим една оперативна група, ще отдават 1 милион евро. Нали? Въпросът е, че първо трябва да имаме проблем, който да решим. След малко вие ще започнете и сигурно ще кажете около 20-30 проблема. 20-30 проблема, които дали ще ги решим само с финансирането по обвързаната подкрепа? Това е въпрос. Ако може да ги решим само с обвързаната подкрепа, оставаме иновации, оставаме всичко. Въпросът е обаче дали можем с иновации да промениме нещата, така че да се случат, а парите, които сме взели, да речем по обвързана подкрепа, да ги вложим в нещо друго, което да е в инвестиции, най-обикновени инвестиции по 4.1, в собствена преработка по 4.2, в пазара по директните доставки и така натам. Тоест, на вас повече ви се разширява хоризонта.
По време на форума бе разгледано как чрез знания за храненето и отглеждането на животните може да се подобри конкурентоспособността на всяка ферма. Водещият немски експерт Ханес Кунц, международен експерт в областта на отглеждането и храненето на малки телета и юници, представи пред фермерите най-новите тенденции в тази област, които бележат все по-забележителни резултати в Германия и други европейски страни. Академията, която проведохме с нашите колеги предходния ден, е именно място, където може да обогатяваме своя опит, за да прилагате във фермите си нови практики на работа. Отглеждането на телета бе темата, която обсъдихме по време на академията и сега ще я разгледаме в синтезиран вид на този семинар. Искам да разгледаме с вас един нов хранителен режим, който вече успешно се прилага в Германия, Австрия и други съседни на България страни. Имам предвид течното хранене и храненето на воля, което подобрява здравето и продуктивността на животните и може значително да повиши и конкурентоспособността на вашата ферма. Сериозно внимание на събитието бе отделено на хигиената в стопанствата като възможност за оптимизиране на разходите във фермата. За да бъдат здрави и да дават по-добри резултати, животните имат нужда от добри условия по време на отглеждането им, а хигиената и превенцията на заболяванията спестяват пари на фермера. Много често хигиената се разглежда като задължително условие, но тя може да се използва за повишаване на вашата печалба. Какви са предизвикателствата, които ни предоставя бъдещето? На първо място това е изкупната цена на млякото, при която преживяхме драстичен спад, но за наша радост цената вече започва да се покачва. Следващото предизвикателство – това са законовите ограничения по отношение на антибиотици, по отношение на емисии, както и ситуацията в Европа и света, която сама по себе си довежда до намалена покупателна способност. Това, респективно погледнато през гледната точка на отделните фермери, означава завишени изисквания към здравословния статус на животните, за да се ограничат до минимум икономическите загуби, чрез увеличаване жизнения цикъл на нашите животни. Немският експерт по оборудването на животновъдните стопанства Томас Фридче представи на своя ред пред фермерите последните тенденции в това направление, като бяха разгледани различни видове оборудване за отделните сектори в животновъдството – говедовъдство, овцевъдство, козевъдство и месодайно животновъдство. От изнесената лекция стана ясно, че значими фактори за висока продуктивност на животните и устойчивото производство във фермата са естествената вентилация, светлината, оборудването в обора и комфорта, който имат животните. В следващите години от голяма важност е да инвестирате в технологии в отглеждането на вашите животни, които да оптимизират и вашите разходи в стопанството по отношение на хигиената, храненето и комфорта на животните, които, както стана ясно, не само предоставят добри условия във фермите, както за животните, така и за работниците, но и работят в посока на намаляване на вашите производствени разходи. Изключително важно при изграждането на вашата ферма е да съобразите капацитетът на вашето стопанство в момента, както и плановете ви за развитие през следващите 5 години, така че да има опция за надграждане и дооборудване на стопанството в темпа на неговото развитие. Това е една и от основните грешки, които допускат стопаните, които не отчитат само моментния капацитет на своето стопанство. Предизвикателствата пред директните продажби, дискусия относно неефективната наредба номер 3, която към момента ощетява и ограничава фермерите, искащи да излязат директно на пазара, бе една от горещите теми във втората част на животновъдния форум. Фермерските пазари не са чак толкова добро, не са място за някакви страхотни продажби. Обаче пък са място, на което можете да проучвате маркетинговия си подход. Фермерския пазар е идеалното място за това. Защо? Защото се срещате директно с потребителите, лице в лице, имате възможността да разговаряте с тях, да ги убеждавате, че продукцията, която предлагате е чиста, здравословна, произведена по вашия специфичен начин и така нататък. Освен това имате възможността да тествате опаковки, да тествате начин на предлагане, било то онлайн, ако имате свой онлайн магазин, може там да го рекламирате, да получите дали този тип продажби са по-добри, отколкото директните продажби. Въобще тази директна комуникация с крайния потребител е изключително важна.
след като фермерските пазари се започнаха да се организират регионално, сдружението вече не е активно и тогава създадохме фундация Local Food, на която аз съм управител. Тази фундация започна да разработва инструменти за регистрацията на малките производители и за тяхното развитие. Какво имам предвид? Значи току-що разработихме и пуснахме един инструмент за ХАСАП планове. Значи това е един инструмент, който инициира много корупционни практики в Агенцията по храните и не само на правата на ХАСАП планове. За малките производители разработката на един голям ХАСАП план е изключително комплиментиран процес, да кажем, защото тези, които пишат ХАСАП планове, са много далече от истината за малките производства. Правят копи-пейст и изобщо не се съобразяват с оригиналността на концепцията, която малкият производител иска да наложи. Правят това, което знаят и всичкото отгоре взимат пари. Сега, това, което искаме ние да направим с този инструмент е отново да дадем алтернатива, защото все пак написването на ХАСАП план не е елементарна работа, трябва да седнеш да прочетеш какво се изисква. Но ако има производител, който иска да напише оригинална процедура за своето производство, ето вече има вариант и може да ползва нашия ХАСАП генератор, който е напълно безплатен. Филип Харманджиев, с богат опит в пасищното отглеждане на пилета, прасета и говеда, представи на форума как се изгражда едно поликултурно стопанство, как работи то и какви инвестиции са нужни за такъв тип ферма. Той сподели пред фермерите техническите решения за мобилно пасищно отглеждане на животни, най-големите грешки и попадения, които е видял в това производство. Следвам един американски фермер, който се казва Джоел Салатин. Той е герой в Fooding, в един много нашумял филм, който е за против индустриалната храна. Той има доста книги и също много така изяви. Неговите принципи са, че първо никога да не се свръхинвестира. Второто нещо, да бъдеш адски гъвкав при инвестициите, т.е. колкото по-универсално нещо имаш, толкова по-добре. Следващото нещо е поликултурност, т.е. да не си монокултурен само жито или само пилета, или само свине, или само крави, а да използваш природните кръгове. Не на последно място, участниците се запознаха с това какво да очаква секторът след 2020 година, когато се очаква отпадане на европейските субсидии за сектора. Най-предизвикателната тема – животновъдство след 2020 година. Наложи се да потърсим кристалната стопка, за да видим какво би могло да се случи тогава. А защо е толкова сакрална тази дата? Най-вероятно защото тогава очакваме новата обща селскостопанска политика на Европейския съюз вече да бъде факт. Вярно е, че посоката на Европейския съюз е да намалява плащанията за земеделие, тъй като вече става очевидно за всички, че те не постигат своите цели. Защо не постигат своите цели е тема на отделен разговор, но ако трябва с няколко изречения да очертаем какви са общите нагласи са да, за по-малко субсидии, по по-различен начин да бъдат изплащани. Нещо, което може би най-ново ви касае, свързано с обвързаната подкрепа, тя се очаква да бъде силно ограничена или дори да отпадне. Това е тенденция, към която със сигурност ще се върви в Европейския съюз. Няма значение обаче дали ще има субсидии или няма да има след 2020 година, защото пазарът е основният двигател на всеки един бизнес, пазарът е основният двигател на животновъдството. Господин Николай Вълканов очерта тенденциите в търсенето на млечни продукти и суровини до 2025 и даде насоки на фермерите на къде да насочат своите усилия. Също така той прогнозира, че положителният ръст на изкупната цена на млякото, който се наблюдава от началото на годината, ще продължи да расте до средата на годината, тъй като все още има неизчерпан потенциал на пазара.